Безплатни отговори на вашите въпроси. Искате ли да получите ценни съвети и отговори на вашите въпроси? Днес, 8 април, ще отговарям на въпроси 2-3 часа. Това е вашата възможност. Как да участвате и да получите отговор? Много е лесно. Първо, абонирайте се за канала ми. Това е начин да покажете подкрепата си и да станете част от нашето растящо семейство. Второ, харесайте това видео. Това ще ми помогне да достигна до повече хора, които се нуждаят от помощ. Пишете вашите въпроси директно под видеото. Ще отговарям само на въпроси, зададени там, за да мога да ги видя всички на едно място. Няма да отговарям на съобщения или телефонни обаждания, за да мога да се фокусирам върху въпросите под видеото. Защо го правя и каква е ползата за вас? Правя това, за да благодаря на всички вас, които ме подкрепяте и вярвате в това, което правя. Вашата подкрепа е безценна и ме мотивира да продължавам да създавам полезно съдържание. Това е начин за благодарност и да ви помогна да постигнете вашите цели. Ще получите ценни съвети и отговори на вашите въпроси. Ще се присъедините към общност от хора, които споделят вашите интереси. Ще имате възможност да се свържете с мен и да получите лична консултация. Ще отговарям на въпроси само за 3 часа, така че времето е ограничено. Ще се постарая да отговоря на възможно най-много въпроси, но не мога да гарантирам, че ще успея да отговоря на всички. Затова задайте въпросите си възможно най-рано. Подгответе вашите въпроси предварително. Помислете какво наистина искате да знаете и формулирайте въпросите си ясно и конкретно. Това ще ми помогне да ви дам най-добрия отговор. Платени консултации. За тези, които искат повече. Ако не искате да чакате или имате нужда от по-задълбочена консултация, заповядайте на платена консултация. Електронната поща е на екрана. Или пишете съобщение тук. Винаги ще ви отговоря, когато мога. Платените консултации са чудесен начин да получите персонализирано внимание и да разрешите вашите проблеми по-бързо. Ще получите индивидуален план и подкрепа, за да постигнете вашите цели. Присъединете се към общността и споделете. Не забравяйте да се абонирате за канала ми и да харесате това видео. Споделете го с вашите приятели и познати, които също биха се интересували от тази възможност. Заедно можем да изградим силна и подкрепяща общност. Действайте сега! Абонирайте се, харесайте видеото и задайте въпросите си под видеото. Очаквам ви днес, 8 април. Нека заедно да постигнем вашите цели.